Здравейте, приятели! Добре дошли отново на канала Вкусно Вали. Днес с вас ще приготвяме зели. Ето така изглежда нашето зели в готов вид. Това са едни палачинки, които са приготвени от зели. Сигурно съм, че малко от вас са пробвали приготвено по този начин зели. Но повярвайте ми, вкусно е, интересно е. А самата рецепта никак не е сложна, така че може приятно да изненадате своите близки с това зеле. И така, трябва ни прясно зеле от една средна глава зеле. Аз ще използвам за рецептата четвърт. И тази отделената една четвърта глава от зелката трябва много тъничко да я нарежем или да настържим с ринде за зеле. След това стържим кашкавал. Кашкавалът ми е 150 грама. Аз използвам по 75 грама два вида кашкавал. По-светъл и по-тъмен оранжев, но това е просто за цвят. Просто настържете 150 грама от любимият ви кашкавал. В една купа вече съм щупила 4 яйца. Тези яйца ще разбия с телта, без миксер, просто разбиваме лекичко яйцата, добавяме малко сол на вкус, имайте в предвид, че все пак тук ще има и кашкавал и затова съобразете количеството на солта. Аз слагам буквално щипка сол, при това моята сол е хималайска, не е много солена. След това слагам една чайна лъжичка куркума, куркумата е за цвят, за да стане по-жълта нашата смес. Все пак едно ястие трябва да бъде и красиво, но и знаете, че куркумата има и полезни свойства. И добавям една чайна лъжичка смесени червен пипер и млян черен пипер. И продължавам добре да разбърквам всичко. Сега вече можем да добавим 3 супени лъжици заквасена сметана или 3 супени лъжици може да сложите гъсто с висока масленост кисело мляко. Отново разбиваме с телта всичко, пак довеждаме до еднородност тази наша смес и вече най-накрая можем да прибавим 3 супени лъжици присято брашно. И отново разбъркваме всичко, окончателно вече с брашното и най-накрая ще добавим настъргания преди това кашкавал. Казах ви, кашкавалът е 150 грама, аз използвам два вида кашкавал, затова са два цвята. И всичко отново разбъркваме, вече заедно с кашкавала. Получава се ето такава смес, погледнете. И към тази смес вече окончателно трябва да прибавим и подготвеното зеле. Слагаме зелето и с лъжица разбъркваме всичко. И ще видите как постепенно, добавяйки зелето, цялата тази смес от яйцата с брашното и кашкавала ще полепне по зелето. Добре ще се смеси с зелето. Трябва да гледате да няма останали сухи парченца зели и ще видите, че на дъното няма да има никаква течност. Всичко ще полепне и ще попие от зелето. И сега вече можем тази смес да пържим в подготвен тиган. Намазвам тигана с олио съвсем лекичко и след като загрее тигана слагам определено количество. Ето вижте, загребвам може би 2-3 големи с връх супени лъжици от сместа, слагам в тигана. Всичко зависи какви зелеви палачинки ще искате да получите. Може да ги правите по-дебели, може да ги правите по-тънки. Разпределям с шпатулката равномерно по дъното на тигана нашата смес. И оставам лекичко отдолу да се запържи до зачервяване и ще видите, че отгоре ще се схване цялата смес. Няма да има течно от яйчицата, просто ще се запече, ще се схване и отгоре. Може даже да затворите и с капак, леко да се задушава зелцето в палачинката. И след като от едната страна лекичко повдигнете, видите, че е зачервена палачинката. Това означава, че дойде време да обръщаме палачинката. Между другото, много лесно се обръща палачинката, ако сте я довели до готовност. Ето, погледнете, обръщам
зелето, ето така, за червено, хубаво, тъмно, златисто от другата страна. И сега отново оставаме да си запържи палачинката. Отново слагайте капака, да си задуши хубаво, зелето ще умекне. И след това вече може да изкарате готовата палачинка и да си заемете с следващата. От това количество, което съм забъркала, в зависимост от това колко дебели ще правите вашите палачинки, в тиган моя е с диаметър 20 см, аз съм получила 6 броя от палачинките. Едната изядохме и затова сгреших и казах 5, веднага бързичко едната беше изядена. Много-много вкусно, може да ги сервирате с различни сосове, повярвайте ми, и с сос, и без сос, веднага изчезва зелето, приготвено по този начин. И ако моята рецепта ви е харесала, приятели, знаете, както винаги, долу в описанието под това видео ще намерите всичките продукти и точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. И както винаги, приятели, аз ви каня отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и следващите интересни рецепти. Гледайте и старите ми видеа, има много на канала Вкусно Овали. Задавайте въпросите си, оставяйте коментари, лайкове, предполагам, че не ви е трудно, а на мен ми е приятно да общувам с вас. Сега ви казвам до скоро и до нови вкусни срещи!